предложение за вас, което мисля, че ще ви заинтригува. Мерава, Фаро. Джаро много скоро ще се върне по море. Машала, Туджар. Това ли е магическото хапче, за което всички говорят? Не искам си цапам ръцете. Ти можеш да бъдеш новия Иван Дон. А ти? Гангстерска война! Нали ти казах? Без трупове! От 19 януари по БНТ 1. Имаш борч към мене, Маршо. И аз ще си го прибера.